Здравейте, казвам се Петър Галев и съм журналист от повече от 20 години. С Емил се познавам от около 10 от тях. Запознани общи колеги ни запознаха с него, тъй като и той е журналист. Мога да кажа, че това е един уравновесен и стабилен човек, на който може да се разчита. Лично аз го познавам и като журналист, и като човек. Той се интересува много освен от политика и от нашето общество, се интересува доста и от спорт. В началото това за мен беше странно, защото аз нямам много такива интереси, но после установих, че това дава един друг поглед върху нещата и една прецизност, защото анализирайки какво се случва в различни спортове, човек се изгражда един тип мислене, което е много полезно и когато анализираш общите процеси в нашата държава. Но това, което мога да кажа за него е, че е човек, който се е формирал през едни много трудни години, през години, когато изпитвахме най-големите сътресения в обществото и той обаче си запази една гражданска позиция, разумна, умерена и бих казал позитивна за това какво може да се случи в България. Това е моята идея, че трябва да ни представляват хора като него, които са в най-активната възраст, преживели са много от драмите на нашето общество, които се случиха през последните години, но са запазили един аналитичен поглед върху тях и поглед, който дава пътя напред, развитието напред, защото ако само се спрем до това какво ни куца и какво не може да се получи, просто няма как да вървим напред. Ще гласувам за Емил, защото смятам, че е един разумен човек, формиран в най-добрите традиции на българското дясно. Това дясно, което всички ние търсим и трудно откриваме през последните години. Но ето, че има и представители, на които смятам, че можем да се доверим. Можем да променим обстоятелствата. Гласувай с надежда. Купуването и продаването на гласове е престъпление.